И здравейте хора, съм Валентин и това не е клип на кариерата с Мидълсбро, защото ставам аз и започвам да снимам клип. Играя матч с Евертън, падам с 3-1. Отивам за вода, защото се бях леко изнервил, защото пак бяха такива смешни головете, техните, а нашия беше много красив. И отивам за вода да се успокоя. Нали? И светвам кружката, тя не свети и си казвам: ох, после ще трябва да я смена кружката. Връщам се аз с вода и гледам, компютъра ми е изгаснал. Обръщам се да видя колко е часа. Гледам и часовника на телевизора ми. Няма беше ми спрял тока. Не знам защо. И, нали, разбира се, включвам си пак компютъра. Пускам си аз песен. Знам, че матч с Евертън не се е запазил. Щях да кажа какво е станало, както и сега стана. И цъкам на кариерата с Мидълсбро. Ето сега, за да не кажете: ма ти лъжиш, това е някаква друга кариера. Ето, Лоуд. Ще разгледаме всички кариери. Олимпик Марсилия, Манчестър Юнайтед, Милан, Сао Пауло, Манчестър Юнайтед, Барселона, Мидълсбро. Мидълсбро, Лацио, Милан, Юнайтед, АС Рома, Лацио, Интер Милано, Валенсия, Гетафе, Челси, Олимпик Марсилия, Барселона, Аякс. Цъкам долу, няма повече. Това е кариерата с Мидълсбро. Ето е. Така както си оставих. И виждате, понеже ми спрял тока, ме върнало на първия ден. Не знам аджиба защо го е направил. И виждате, пак си има офертата за топ пич. Не знам. Върнало ни е съвсем в началото. Съвсем в началото. И аз си казах: за какво да ги играят тия мачове наново? Какво да ги играят тия мачове наново? Там. Ето, те са същите мачовете. За какво да ги играем наново? Същите мачове. Да. Реших, може би утре, или може би дори днес, но най-вероятно утре ще кача, ще започнем нова поредица на PES. Този път няма да бъде кариера, защото, не знам, доста често имам проблеми с кариерите. Георги ще ви го потвърди. Доста често, като сме играли с него, са ми се изтривали сейфки, започвало ми от начало, махали ми с всички играчи, веднъж стана, не знам що така. Но доста често не е бъгвал. Да, мисля да започнем една шампионска лига. Най-вероятно утре ще я започнем. Пак ще си качвам по 2 клипа, по 2 мача на клип. И с такива неща, смисъл шампионска лига, Лига Европа, не съм имал проблеми до сега. С сейфките и тези неща. Това беше моето бързо информативно видео. И до следващия клип.